Госпожата Нага Гарая. Нага Гарая. Тази госпожа Нага Гарая се занимава с тероризъм. Ето тук внушава 800 000 евро дарение. Тя е свързана с госпожата Они. Ето, свързана е с госпожата Они. Общ приятел е. И Они има Фейсбук профил, който няма нищо съмнително. Ето. Затова сега ще обявиме нейната връзка с тази госпожа. Докладвано е. Сега разглеждаме Фейсбук профила на Нага Гарая. Която се занимава с предлагане на дарение от 800 000 евро, но виждате, че изчезна между тази тук обява и нейния портрет, изчезна обявата за 800 000 евро. Момент да видим какво става.